Български производители на земеделски продукти, храни и козметика вече ще могат да ги представят на постоянен павилион в китайския град Нинбо. Това става възможно благодарение на проект към Земеделското министерство, който насърчава производителите да търгуват с Китай, като логистиката и участието им там е безплатно. Репортаж на Зоя Велинова. Центърът за насърчаване на сътрудничеството между Китай и страните от Централна и Източна Европа в областта на селското стопанство вече е готов с постоянен павилион в 10-милионния китайски град Нинбо за български производители на площ от 130 квадратни метра. За да участват в целогодишното изложение, те трябва да представят мостри на произвежданите продукти. След това мострите се изпращат до град Нинбо, до нашия постоянен павилион, като официалното откриване на павилиона ще бъде в началото на месец октомври тази година. Има някои ограничения, така например това е свинското месо. Теодора Гергова е производител на бутиков мед с цветя, като розови листа, например. Насочва се към европейския и китайския пазар и днес беше донесла мостри, за да участва в изложението. Сигурни сме, че продукта ще бъде много добре прият в Китай, най-малкото поради факта, че българската роза е изключително известна, а и българския мед е с изключително добър имидж. А това, че българските производители могат да осигурят сравнително малки количества, които не са достатъчни за китайския пазар, от центъра приемат като мит. Важно е не количеството, а качеството на продуктите. Китайският потребител вече се е насочил и иска да опита европейски продукти. Така че той търси и бутикови такива, като например мед, продукти от рози, от розово масло, лавандула. Китайският потребител обича сладко. Дори нашето кисло мляко, което е много популярно в Китай, знаете, те го консумират подсладено. Срокът за предоставяне на мостри за изложението е 15 юли. Подробна информация за производителите, които се интересуват от търговия с Китай, има на интернет страницата на центъра.